десетки граждани се стекоха към храма Свето Възнесение Христово, за да присъстват на тържествената служба, посветена на националния празник 3 март. Какво е усещането в този ден? Ами, тържествено, приповдигнато и времето е с нас. Нали? Вчера беше мрачно, днес е хубаво времето. Явно и Господ е на наша страна да празнуваме този един най-красив български празник. Защото ако не е той, нямаше да има държава България. Ден за преклонение пред хората, които са дали живота си за нашето освобождение, и български, и руски войни, и всички, които са пък и строители на съвременна България, които заради тях в момента се гордеем, че сме българи. Голям празник. Месец март е наситен с хубави дни. 1, 8, нататък приближаваме към Великден. Но 3 март е както и днеска слънчево, това е най-слънчевият ден в историята на България. Най-слънчевият. И аз всяка година идвам тук, за да почита и опълченците, и капитан Колесников, които са участници в освобождаването на България. Най-хубавият, националният ни празник. И с моята съпруга, да знаете, какво да кажем, все ни идва на ум за оная доброволка Юлия Врецкая. Каква по-добра илюстрация за плотика, който е накарал императора да обяви война на турците. Доброволка от Париж идва и се дава живота за България. Ами аз също мога да кажа, че това е най-светлият празник. Оттам започва историята, новата история на България. И трябва да пазим, да бдим на този празник и всяка година тържествено да го празнуваме. Какво е усещането в един такъв ден на такова място? Благодарност. С една дума. Да, хубаво е да помним и да се гордеем с това, което сме, и да предаваме на поколенията. Първо се гордея, че съм българен. И второ, се чувствам по-свободен. Какво е усещането в един такъв ден като 3 март? За мен усещането е да сме истински българи, да почетем наистина това, което са дали предците ни, за да бъдем днес ние една свободна държава. Аз чувствам, че тук трябва на това място, в този ден трябва да сме горди, че сме българи и не трябва да се срамуваме, че това, което сме преживяли до ден днешен, се помни и няма страшно да се доказваме пред другите. Аз съм горда, че съм българче.